Да, хубаво е. Трябва да се скриеш почти. Букет има си. Не искам букет. Искам да си тръгнеш. Няма да искаш букет, чухме се. Не искам... Искам да си тръгнеш, разбираш ли? Искам и с това да си тръгна. Не говорихме, нещата могат да се променят. Стига сте... Нищо не може да се промени. Искам да си тръгнеш. Много добре знаеш, че може. Откъде знаеш къде работя? Има ли значение откъде знам къде? Да, има. За мен има значение. Секретарятката ти каза. Тръгни си, имам група. Тръгни си. Не искам нищо. Просто си тръгни. Да поговорим. Не искам да говорим. Абсолютно всичко знаеш. Всичко съм ти казала. Не, тръгни си, имам хора. Това, че си винаги, не знаеш. Отвратително е. Не мога да разбера, що е казала на Сашо къде работя. Какво иска? Той да дойде да ми провали работата. Михаил да ме изхвърли. Не мога да разбера, защо толкова много ме мрази това момиче. Съжалявам. Да, няма проблем. Всичко е наред. Съжалявам, че бяхте свидетели на това нещо. Си продължаваме с хореографията, която започнем. Добре, стига толкова, ще ти прекъсна серията да стане. Човек, трябва да стане. Що бе? Тук идвам 3 месеца, правите ме на маймуни, давам ви кинтите. Само стоиш тук като колче до мене. Искам да стана като тебе релефен. Какво правим в момента? Наляво надясно хората тренират, имат някакъв ефект, се вижда стреличен. Аз си стоя същия тюфлек. Всичко е воля, бе, човек. И нали съм 130 кг, нали трябва да стана и аз плочка джия за морето. И трябва да има някакви диети, чудеси, обаче сега няма ти стане, говоря... махал с този фитнес. Махаш се този Вие не фитнес, знаете как... Кой ти е виновен са? Фитнеса или кой е Ти виновен? стоиш наляво надясно гледаш. Не става тази работа. Не знам как ги мислиш тези работи. Аз тук сте по цял ден тренирам. 2 часа отнема всеки ден от времето си. Ето го човека, към който мога да се обърнете към тези въпроси. Това е управител. Има проблем, да. Има проблем голям. Всеки месец, в продължение на 3 месеца наливам пари. Треньори, зали, сауни, солариуми, даваме пари за каквото да било. И никакъв ефект не виждам. Никакъв ефект. Програма направи ли на човека? Направяме програма за спане. Спазваме всички диети. Ето ме, вижте ме. Диети се зависят от него. Програма съм му направил. Не, нямам програма. Въобще не съм доволен от този Ще фитнес. измисля нещо. Въобще не съм Фитнеса ще видим, ако не фитнеса на стилката. Ще вземем друг инструктор, ще ви направим нова програма. Тия пари, кой ще ми ги възстанови, след съм ги дал? Ще ви компенсираме, ще... Вие ще ви компенсирате, аз другия месец аз съм на морето да с почките човек. Ще го направим. Сега ще викнем други колеги. Нико! Нико! Такива като това манекен, че са ми писнали под пътя на път на стофаля навсякъде. Все ми дава такъв, дай. Дошъл ми от село, по цял ден пивам млеко и само някакви хапчета гълта, да ми стане някакъв венозен, да ми стане като шпеков салам в ръката. И ще ми дава къл на мен, аз тук в тази жена на 40 градуса да тренирам като идиот и не мога да сваля поне 1 кило за месец. Аз съм Нико, кажете какъв проблем? Ти ли че ме тренираш? Ти ли си Увеличимо малко кардиото на човека. Такъв иска да съм човек, бабанка да съм. Такъв. Такив като не ме дразна. Купи си карта и си я държи в джоба. И чака ефект да има на 1 месец. Няма как да стане. И Зяя тук го чува целия фитнес по-говори. И ми развали името пред клиентите, пред шефа. Добре, сега аз те препоръчам винаги, ти си най-добър инструктор. Винаги успяваш да ги мотивираш да направиш нещо. Винаги има такива тюфлеци като ето се правят на интересни. Тюфлек, ама този тюфлек изкарва твоята заплата, моята заплата, фитнесът тук се издържа. Какви са тези работи сега? Не може така. Значи намираш някакъв начин да си близко с клиента, да го извършиш нещо, да направи, да го направи. Той, че е мързал, обаче клиентът има право. Така е. Така че, гледай да не се повтаря това нещо. Така е. Защото знаеш, отвънка чакат още 10 човека такива като теб. Чао, Лиден! Чао. Кой забрави ми? Ти какво правиш още тук? Казах, че ще се видим отново. Идея да ми дигаш стойки, още от самата врата искам да поговорим. Аз не искам. Седни за малко, искам да поговорим. Не искам да говорим, искам да си тръгнеш. Букета, ще го вземеш ли или... Не, няма да го взема. Добре, защо се държиш така, да? Защото ти казах 1000 пъти, че ние няма да бъдем заедно. Разбираш Добре, ли? И ти продължаваш да ме тероризираш непрекъснато. Ти сега ще си кажеш, че нищо хубаво не сме имали между двамата, така ли? Имали сме преди много време. Преди много време това ще може да се повтори. Нищо няма да се повтори. Помня абсолютно всеки един път, в който ти ме удари.
Всеки един път, в който ме тероризираше непрекъснато. Виж, Няма да му... Това също може да се повтори. Защо ми го причиняваш? Искам да си тръгнеш. Не разбираш, че няма да сме заедно. Няма да сме заедно. Виж сега, Това е, тръгвай си. Ти имаш ли да се оправиш такова? Не, нищо няма да си оправя. Махни се. Имам нов. Идвай. Какъв нов, бе? Имам нов приятел. Ти май не си губиш времето въобще, а? Аз за какво го взех това букет тогава? С това нов приятел. Това става. Това ли е? Моля те. Твоя нов... Моля те, престани. Айде. Айде, да викам охрана. Тиха. Напуснете веднага. Сашо, тръгни си, махни се. Какви сте работи? Това е бившият ми приятел, за Какви който... сте работи? Тук искаш всичко да съборим с кръг. Аз съжалявам, просто казах, че имам лични проблеми и това е човекът, който ме тероризираше толкова много време. Твоите лични проблеми там, отвън излизат и остават там, разбрали ме? Да, знам. Аз не знаех, че той знае изобщо къде работя. Нямах никаква представа за това, че ще дойде. Съжалявам наистина. Това изобщо няма да се повтори. Тук ще се биеме ли, ще танцуваме ли, какво правим? Съжалявам, наистина. Сега трябва да се обаждам да викаме охрана. Няма да се повтори. Казах, изобщо не знам откъде знае аз къде работя. Наистина. Това изобщо няма да повлияе на работата, обещавам. Това нещо изобщо да не се повтаря повече. Изобщо да не се повтаря. Този човек не искам да ми влиза в залите изобщо. И ако още веднъж се случи това, напускаш. Ами, айде искаш ли да се обадите 10 минутки, че в момента нямам представа, трябва да погледам къде стигнали. 10 минутки ми дай да се обада. Не се връщи смисъл такъв. Да, ще се обади 10 минути, седи така. Айде, айде. Боже, ти зора всичките ми знаеш. Ми так, братле, направо... Аре, брат, стига се ли ги, моля те, бе, човек. Стани малко, бе, стани, бе, човече, малко. Какво правиш, бе, човек? Пак спиш, бе. Абе, Боби, много ми е лошо, разбери. Бе, човек, не Много мога да лошо. издържа повече, ти разбираш, че човек ще ме побъркате, брате. Човек иска да си вземе колата, брате. Как да му там ми кажи, брате? Как да стане това? Как ми кажи, Обещавам, брате? че ще оправя, обаче Обещаваш, брате, до никъде, брате. просто не иска трябва да стръгна. Много ми е лошо, разбери. Не мога да познавам това момче. Приятели сме, но се отпуснали си по течението, като да не казвам какво. Помниш ли, брат? Помниш ли? Когато дойде, брате, как ми се молеше? Боби, моля ти се, брате. Ще работа, моля ти се, само ми дай работа, брате. Какво направи, как, брате? Как ти ръка, брате, да, ти ръка. И работиш ли, като не се слушаш, брате, работа, Обещавам, се че тръгваше, всичко ще е брате. наред. Просто Момент днеска всичко не мога. обратно, брат. Не съм в състояние. С София, Виж ми брате, ръцете, вижте, че съм виж ми добър, ръцете. брато, и ми се качате на главата, брате. Какво да направя? Какво да направя? Когато искам много кадърен, много добър майстор, той затова работи в моят сервис. Не просто много се отпусна. Стави се, махи, айде, тръгвай си. Тръгвай си, аз се оправям, човече. Пива, брат, това че не издържам, разбираш ли ме, брат. Мога да се тръгвай, само ме дразните. Моля такова нещо, бе, човек, аз не знам какво правя. Къде започна? Нищо не е готово. Ти нормална ли си? Как може да кажеш на Сашо къде работя? Момиче! Я не влизай така, тук да не е твоята стая, бащиня! Обърнал си го на бащиня! Как може? 100 пъти ти казах, 100 пъти ти обясних той какъв е и ти да му дадеш адреса. Как може да му кажеш къде работя? Пусна го вкъщи. Каза му къде работя. Какво още му каза? Да, аз лично му се обадих на него и му казах къде работиш, какво правиш за целият ти личен живот. Еми, не съм му звънала лично, какво еми? Тогава той как е разбрал? Каза ми, Сабина ми даде адреса, където работиш. Защо? Абе, аз също си имам достатъчно проблеми. Що си мислиш, че няма проблеми? Стига си занимавала цялата къща с твоите проблеми и с твоите драми. Аз трябва да се чувствам виновна за нейните проблеми. Явно стресът от големия град идва в повече. Аз не мога да разбера ти защо ме мразиш толкова. Не те мразя. Не, кажи ми, защо ме мразиш толкова? Заради Дани ли е? Не, Дани няма нищо общо в тази ситуация. Не, ако е заради Дани, ми кажи, защото ето той е твой, аз не го искам. Разбираш ли? Просто кажи защо ме мразиш толкова, защо непрекъснато някакви скандали ми се бъркаш в моите работи. Дани няма нищо общо. Това са пълни глупости. Още от първия ден, в който дойдох, тя ме мрази за това, че аз съм бившата на Дани.
Ако искаш да си с Дани, бъди с Дани. Аз не мога по никакъв начин да ти помогна. Няма какво да ти отговоря. Разбираш ли? Ти влизаш в моята стая и чак ми държиш сметка да ти отговарям на въпроси. Как не ми излез от стаята ми. Защо трябва да ти отговарям на въпроси? Казах ти, не е Дани причината. Добре, окей. Замисли се, че ти си тая, която е проблемната. Разбираш ли? Да, ти си тая, която търси внимание. Дева Мария! Не аз. Дева Мария, безпроблемната. Просто погледни се отстрани. Абе, излизи от стаята ми. Когато дойда в твоята стая, тогава мога ми държиш сметка. Сега ти си в моята стая, разбираш ли? Ти какво правиш, бе? Що си толкова кисел днес? Не съм кисел, бабка. Той също прави по цял ден, погледни. И то всеки път е разхвърлено, сега в крайна сметка това не е работата, брат. Нещо... Не знам. Те много ти омръзна. Яко. Омръзнало му било, скучно, еднообразно. Какво очаква да бъде? Това е фитнес зала. Не знам. Добре го познавам, Дани. Знам какво ще му прави настроението. Погледни. Едно и също ли му кажеш? Ти дори не ги фокусираш вече. Изгуби си форма, много братле. Спогни каква мацка, бе. Еми, какво прави сега? Гъмбели ли редиш? Покажи, че не си изгуби форма, ей. Аз ли, бе? Пробай се, де. Аз ли? Еми, нали си много отворен, айде. Гледай и записвай. Добре. Айде ви. Son las 3 de la mañana y estoy en tu ventana buscándote amor. Escucha, por favor. ¿Y tú qué estás pensando? Llegando aquí tomando. Vete y... Чакай се. Давай се. Така, точно така. Дай да се. Ей, това. Какво става тук? Нищо, треньора ми помага. Треньорът ти помага? Да. Това треньор ли е или порно треньор? Треньор е. Не ми прилича на нещо друго. Що не дойде на мен да ми помогне? Какъв проблем е? Искаш ли да дойде да ми направиш една програма и на мен? Проблем има. Какъв проблем е? Какво мило? Помага ти, писал ми от такива ч***и като тебе. Дришло. Какво се правиш? Чакай, братле. Какво става? Да чакаме, писал ми от такива. Спокойно, бе, Дани. Какво се случва? Лепки такива. Какво да престана? Спокойно, всичко е наред. Какъв проблем? Дани, ела, моля те. Айде, че ми писал. Е, това е. Или ще е някой мазан смешник, дето иска да стане за един месец мистер Олимпия, или някой ревнивец, дето ще ми скача на бой. Писнало ми е и наистина ще си бие кашика тук. Що? Ами аз мисля, че няма да ядеш за това. Днес е голяма работа, типа все едно съм седнал на трона. Точно така. Ама сега ще мечтам. Точно на трона съм седнал. Аз от тук. Поли, ти що не ядеш, бе? Не съм гладна. Що? От бидон. Така. Какво значи така? Слави си Не яш съм там. настроение просто. Не може да. Казвай, какво стана сега? Днес ходих на едно прослушване и нищо не стана. Нито му одобриха, нито ми дадоха шанс да се докажа. Така. Еми ето така трудно да си изпълнявам песента и те ми казаха, даже не искаха да чуят цялата. Защо? Коя песен спя? На Dell Rolling in the Deep. След това им казах, че искам да изпълня още едно парче и ми казах, че си ходя. Не знаеш какво губят да стиги. Ма чакай сега. Да се оценили, ще оценят други. С какво? Чакай сега. С какво беше облечена? И тая рокля. Ще така ти Може ли така да отидеш? Нали съм ти казал? Ма трябва да се види малко плът нещо. Да гледа от тебе. Какво е това с тази рокля? Като монахиня. Аз, ако иска да се развивам така, сега съм станала звезда. Абе, моля ти се, те просто искат да видят как изглеждаш цялото ти да видят. Не го мисля. Аз съм сигурен, че най-много до другия път ще стане, ама трябваше да още от този път да отидеш. Рая, какво стана? Ще прескавица, колко? Що? И тук. Защото Сашо е разбрал къде работи. Днеска беше на... Разбрал къде работиш? Да. Тоест, видите какво прави това? Как ще разбере? Кой му е казал? Няма значение как е разбрал. Важното беше, че дойде в залата. Какво прави това човек? Аз му казах, че имам приятел, за да спре да изобщо да ме тормози.
Оттам той избухна, Михаил го видя, изгони го из залата и ми каза, че ако още веднъж това нещо се случи, ще ме уволни. Нормално. Спокойно. Той уволни, Той беше освидетелстван просто. Такова чувство имам. Боби ще вземе на работа при него. И без това сменява гума за по-малко от 3 минути. Сигурно вярвам, че няма да си по-зле от сегашните ми служители. В сервиза. Като гледам, обаче ще се оправи бързо на устроение. Ти му защото спестих това, че ти си казала. Какво се спестила, като тук що го каза след дъжка чулка? Скална, Саша. Го казал. Боже! О, ето я пак госпожица мелодрама. Какво се прави на благородна? Пак пред всички ме обвини и то нарочно. Защо ги правиш тия неща, не мога? Защо се Аз не мешаш съм там? му направила психопортрет, за да знам този човек какъв Ма е. защо се мешаш в тия техните неща? Ти сериозно ли? Всека вечер. Абе хора, вие нормални ли сте? Говорих ви за едно елементарно отношение, като седнем на масата, било сутрин, било вечер, да няма къвкина, няма да бъдат нормални Не неща. съм го направила с лично Не може ли да отношение. седнем нормално? Не съм дала, че така ще стане. Не искам да вечерям с вас. И само едно запомнете. От тук нататък, когато Рая плаче, когато Рая има някакви драми и проблеми в живота, не забравяйте кой е виновен. Аз съм за всичко виновна в нейния живот. И ставаш излишно в депресии в момента, разбираш ли ме? Излишно е. Е, такова нещо от Сабина не съм очаквал. Ясно ми, що се карат всеки ден. Знам, че причината съм аз. Но да стигне чак до тук, вече прекали. Помоли ви за едно нещо. Елементарно на масата, не искам Това проблеми. всяка вечер. Айде сега, след традиционното каране вечерно време между Рая и Сабина, просто да станем и да отидем на клуб. Аз съм за. Айде, изобщо това Не се ми се отяде, аз съм за. Какво няма ти се отяде? Си взема една филизация. Какво става, бе? Ей, Софи, нищо. Какво правим сега? Нищо, какво да правиме? Чувствам се гадно, не виждаш ли, че съм като аутсайдер. Всички е настроила Рая срещу мене. Чувствам се излишна. Все едно аз съм им най-големия проблем на всички в тая къща. Добре, човек, виж, така беше ситуацията сега. Нормално е. Не си вкарвай някакви филми в главата, защото няма никакъв смисъл. Самонавиваш се просто. Не се самонавивам, не виждаш ли как ги настройва? Значи, изби си тия филми в главата, моля ти се. Просто наистина не знам вече. Значи... Ще се изнеса. Прекалено е. Какво означава ще се изнеса? Събера багажа и ще се изнеса. Ма чакай, какво означава ще се изнеса? Това решение ли е? Ми явно това е решението, за да се оправят нещата. Не е решение. Не искам. Свикнала съм с всички вас. Ами, не го прави по този начин. Сега стегни се, събери си мислите. Сега ще ходим на купон, ще видим, ще минат малко нещата. Стига глупости. Аз няма да хода никъде. Сега няма да ходя никъде, гледай сега. Това въобще не искам да го слушам. Не, Софи, не ми се за наистина. Гледай сега, гледай. Значи, избираш си между това и това. Не. Аре, де. Но... Аре, моля ти, сега стига глупости. Ходете, забавлявайте се, искам да остана сама с себе си. Без това в тази къща сме толкова хора и много рядко да има спокойствие. Ако вие излезете... Значи само това спокойствие да не се превърна в някаква депресия, да не мога да изкарам 2 месеца от тук. Няма. Наистина искам да си остана тази вечер в къщи, да се събера мислите. Дори и с Софи не ми се говори. Да. Дайче. Ей, Виж ми новата рокля. Харесва ли ти? Много си хубава. И аз много се харесвам. Ти сигурна ли си, че няма да идваш? О, да, не ми се идва. Искам да почита малко и ще се пробвам да заспа. Защо? Какво ти? Много ми дойдоха с Сашо нещата, непрестанните скандали с Сабина и изморих се вече. Не искам да си почина малко. Глупости. Так му се разведриш, какво? Не, изморена съм. Забавлявайте се. В смисъл, без мен днеска. Стига де. Ама за какво така се притесняваш? Не дей, смисъл всичко се оправи, всеки един човек минава през някакви трудности. Така че трябва да си смисъл да гледаш да ги преодоляваш по някакъв начин. Тебе знам, ама не може. Аз мислих си, че като дойда тук вече всичко ще е наред. Нов живот, нови хора, нови приятели, всичко ще ми е наред, а не
Да дойда пак от лом и всичките ми проблеми да ми се струпат пак на главата. Едно и също. Честно казано, много ми е мъчно за Рая. Нито познава града, нова е, мести се от малък град в голям. А и това, че гаджето я тормози, е наистина много, много тъжно за нея. Значи мога да разчиташ на мен абсолютно всичко, разбираш? Смисъл, да ги бих ти помогнала. Много благодаря. Не дей така да седиш, защото ми става много гадно, наистина. Не мога... Просто гадно ми е всички да се забавляват, пък ти да си останеш тук. Не, ходете да се забавлявате, аз ще остана наистина. Искам да поспа, да си почина малко от тези скандални неща. Искам да ми мине, да ги забравя просто. Знаеш ли какво? Аз няма да отида в клуба. Глупост. Абе не, няма. Така го взех решение. Сега кой знае какво ще стане един път и не знам да отида, така че... Не, тук искаш ли да направим така? Остави! Колко време ще имаме да седим и се забавляваме? Искаш да направим така? Да отида се преоблека и да ходим оттатък да се пием по една чаша вино. Добре, много благодаря. Много ти благодаря, наистина. Няма нищо, значи му да разчиташ. Да. И горе главата. Да. Айде, чакам те са. Добре, айде. Първите дни с Поли не си говорихме много. Затова ми стана много мило, когато тя реши да остане при мен и да отида на купона. Оценявам жеста й. Да, хубаво е. Трябва да се скриеш почти. Букет има си. Не искам букет. Искам да си тръгнеш. Няма да искаш букет, чухме се. Не искам... Искам да си тръгнеш, Ти разбираш ли? това да си тръгна. Не говорихме, може нещата могат да се променят. Стига сте... Нищо не може да се промени. Искам да си тръгнеш. Много добре знаеш, че може. Откъде знаеш къде работя? Има ли значение откъде знам къде? Да, има. За мен има значение. Секретарятката ти каза. Тръгни си, имам група. Тръгни си. Не искам нищо. Просто си тръгни. Не искам да говорим. Абсолютно всичко знаеш. Какво? Всичко съм ти казала. Не, тръгни си, имам хора. Това, че си видно, не знаеш. Отвратително е. Не мога да разбера, що е казала на Сашо къде работя. Какво иска? Той да дойде да ми провали работата. Михаил да ме изхвърли. Не мога да разбера, защо толкова много ме мрази това момиче. Съжалявам. Да, няма проблем. Всичко е наред. Съжалявам, че бяхте свидетели на това нещо. Си продължаваме с хореографията, която започнем. Добре, стига толкова, ще ти прекъсна серите връзки. Човек, тя няма да стане. Що бе? Тук идвам 3 месеца, правите ме на маймуни, давам ви кинтите. Само стоиш тук като колче до мене. Искам да стана като тебе релеф. Какво правим в момента? Наляво, надясно хората тренират, имат някакъв ефект, се вижда стреличен. Аз си стоя същия тюфлек. Всичко е воля, бе, човек. Нали съм 130 кг, нали трябва да стана и аз плочка джия за морето. И трябва да има някакви диети, чудеси, обаче сега няма да стане, махал се от този фитнес. Вие не знаете как... Кой ти е виновен, са фитнеса или кой е виновен? Ти стоиш наляво, надясно гледаш. Не става тази работа. Не знам как ги мислиш тези работи. Аз тук с теб по цял ден тренирам. 2 часа отнема всеки ден от времето си. Ето го човека, към който мога да се обърнете към тези въпроси. Това го правите. Има проблем, да. Има проблем голям. Всеки месец, в продължение на 3 месеца наливам пари. Треньори, зали, сауни, солариуми, даваме пари за каквото е било. И никакъв ефект не виждам. Никакъв Програма направи ли на човек? Направяме програма за спане. Спазваме всички диети. Ето ме, вижте ме. Диети се зависят него. Програма съм му направил. Не, нямам програма. Въобще не съм доволен от този фитнес. Ще измисля нещо. Въобще не съм доволен. Ще видим на коня фитнеса на стилка. Ще вземем друг инструктор, ще ви направим нова програма. Тия пари, кой ще ми ги възстанови, след съм ги дал? Ще ви компенсираме, ще... Вие ще компенсирате, аз другия месец трябва съм на морето да са с почките, човек. Ще го направим. Сега ще викнем други колеги. Нико! Нико! Такива като това манекен, че са ми писнали под пътя на път на стофаря навсякъде. Все ми дава такъв, дай. Дошъл ми от село, по цял ден пивам млеко и само някакви хапчета гълта, да ми стане някакъв венозен, да ми стане като шпеков салам в ръката. И ще ми дава къл на мен, аз тук в тази жера на 40 градуса да тренирам като идиот и не мога да сваля поне 1 кило за месец. Аз съм Нико, кажете какъв проблем? Ти ли че ме тренираш? Ти ли си друг плъвче? Увеличим малко кардиото на човека. Такъв искам да съм човек, бабанка да съм. Такъв. Такива като не ме дразнат.
купи си карта и се държи в джоба. И чака ефект да има на един месец. Няма как да стане. И Зяя тук го чува целия фитнес какво говори. И ми развали името пред клиентите, пред шефа. Добре, сега аз те препоръчам винаги, ти си най-добрият инструктор. Винаги успяваш да ги мотивираш да направиш нещо. Винаги има такива тюфлеци като този, ето се правят интересни. Тюфлек, ама този тюфлек изкарва твоята заплата, моята заплата, фитнесът тук се издържа. Какви са тези работи сега? Не може така. Значи намираш някакъв начин да си близко с клиента, да го излъжеш нещо да направи, да го направи. Той, че е мързал, обаче клиентът така има право. Така е. Така че гледай да не се повтаря това нещо. Така е. Защото знаеш, отвънка чакат още 10 човека такива като теб. Чао, Лиден! Чао. Кой забравя ми? Ти какво правиш още тук? Казах ти, че ще се видим отново. Дай да ми дигаш стойки, защото от самата врата искам да поговорим. Аз не искам. Седни за малко, искам да поговорим. Не искам да говорим, искам да си тръгнеш. Букета, ще го вземеш ли или? Не, няма да го взема. Добре, защо се държиш така, а? Защото ти казах 1000 пъти, че ние няма да бъдем заедно. Разбираш Добре, ли? И ти продължаваш да ме тероризираш непрекъснато. Ти сега ще си кажеш, че нищо хубаво не сме имали между двамата, така ли? Имали сме преди много време. Преди много време това ще може да се повтори. Нищо няма да се повтори. Помня абсолютно всеки един път, в който ти ме удари. Всеки един път, в който ме тероризираше непрекъснато. Няма да може. Това също може да се повтори. Защо ми го причиняваш? Искам да си тръгнеш. Не разбираш, че няма да сме заедно. Няма да сме заедно. Виж сега, това е, тръгвай си. Ти имаш ли да се оправиш такова? Не, нищо няма да си оправям. Махни се. Имам нов. Идвай. Какъв нов, бе? Имам нов приятел. Ти май не си губиш времето въобще, а? Аз за какво го взех това букет тогава? С това нов приятел. Това става. Това ли е? Моля те. Твоя нов... Моля те, да стани! Айде. Айде, да викаме охрана. Напуснете. Напуснете веднага. Сашо, тръгни си, махни се! Какви сте работи? Това е бившия ми приятел, за който... Какви сте работи? Тук искаш всичко да събориме с... Аз съжалявам, просто казах, че имам лични проблеми и това е човека, който ме тероризира.